Един таун се викаше на фирма Атриат на времето. Тие превозани тога со смурки. Имаше забрана за олио. Не захар само муки го правиха. Да, ама и за олио имаше забрана на това време. Сега аз го вкарам и на друга фирма в България. А ти от коя година беше на България? От 95 до 98? 95-96 има апартамент под найем. Там не. На Цветния пазар? На Цветния пазар. Сега имам един приятел там, ще го работя, един Марин Иванов. Кажи да му предам много поздрави, аз утре съм във Варна. Той не е във Балчик. Той във Варна живее, да има една вила между Албена и Балчик. На хубаво място. Много хубаво място. Ами па, ако искаш, кажи му телефона, много поздрави ще му предам. Да, да. Аз ще идам сега във Варна. Ти от кое, повече... кое село от Гол Бърдо? Голем остров. Голямо острене. Голямо острене? Да, да, да. Как се казваш? Агрон коуч. И сина ти ще учи сега в Търново? Да. Ние сме от това село. Дойдем във Варна да се обадиш. Да, че се обадиш. Оли, кажи му, Пилци Планински. Пилци Планински. Хора Остренски. Кога ще идваш във Варна? Сега хоча донесам на сина. Два дена чакай да дошла до Варна. А любите се има един приятел, че той